Айде пак то Кристиан, за аз говоря, а той после. Сега, значи. Здравейте на всички, аз съм Алекс и днес, както виждате, ще играем Among Us с мен, Фрости, Няк, японеца Крис, Пламен, Снайпер и Кроки. Няма да ви бавя, ще ви дам да гледате видеото, но ще много яко да лайкнете, да ударите камбаната, за да виждате още такива яки видеа, защото трудя се за тях, тръсми. И нека започваме. И какво става, хора, днес ще гледам Among Us, почва. Аз между другото да кажа, може да му последете в Инстаграм. Добре. Към я ще умра. Умирам ли се? Умирам. Да, добре. Да си мина трите таска и мъртв. О не, брат, отново ставаме някакви дискриминатори, Кроки, Розов и заради това го убиха, брат. Не. Добре. Нямам за това лично убих, защото съм знам стържа. Първо искам да ви кажа, че Няк е сейф. Той може да му убия много пъти, Няк е сейф. И Крикс мисля, че е и Фрости, но не съм сигурен за Крикс и Фрости. И японец. Ние с Алекс се бяхме засякли в един коридор. Абе, къде казахте, че Електрикъл. Да, бе. Добре. Значи е Крикс. Той идваше. Не се е правил. Няма доказателство. Крикс идваше. Ти каза, че се срещнахме в Японеца лев, на добре. Идваше от Говорим за коридора от Storage към Communications, а не за... Идваше от електрика, нали така? Добре. Добре, бе! Защо? Ако умра следващия род, значи... Майко мила, започва се. Добре, бе, ти хора, между другото, малко извън контекст, става, че искате ли за тъмнел да ползвам снимки, аз съм пратил в... Единия път, който се падна крилбейт, бе, брат. Така, добре. Аз ще седа тук. Медбей. Окей. Двама в ноги. Просто става ли да мютнеш тази част? Няката е най-тъпия. There's a snowman waiting in the sky. He'd like to come and meet us, but he thinks he'd blow our minds. There's a snowman waiting in the sky. He's told us not to know it, 'cause he knows it's all worthwhile. He told me, let the children lose it. Фейквам жички. Why? Добър ден, нека да почна аз да говоря, японецът е мъртъв, аз съм учен и мога да виждам кой е жив, кой е мъртъв, видях на таблото, че е мъртъв. Така искам аз да кажа след това, може. Аз съм Нека чуем Няк. Той го каза? Да, общо взето не знам къде е тялото, само видях, че е мъртъв, аз бях в тази първата кафетерията, разминах се с... По-добре ще да тръгнеш да го търсиш, за да знаем къде е бил всеки, за да имаме някаква представа, ако импостър, според мен трябва да скрие. Къде е тялото? Значи, аз само мога да кажа... Аз само мога да кажа, че няката е сейф, защото мисията за жичките я правеше по същия начин, по който и аз я правих. От storage към navigation към кафетерия. Emergency meeting ли сте дали? Emergency meeting? Да, emergency е това, това е emergency. Или тялото? Защо? Не знам, питай няката. Значи, обикновено го направиха заради три неща. Първото нещо беше, да кажа ролята си. Второто нещо беше ама за да ресетна отгоре барчето с мисли. А третото нещо беше
Ама да кажа, че също Сняката е най-якия български кантрибол с анимация. Да, There's a snowman waiting in the sky. He'd like to come and meet us, but he thinks he'd blow our minds. There's a snowman waiting in the sky. He's told us not to know it, 'cause he knows it's all worthwhile. He's home. Let the children lose it. Let the children use it. Let all the children boogie. Някъде има да каже нещо за... Дай сега гледайте, видях Джеф да убива снайпер на камерата точно при админ. Видях го. Между другото, и аз мисля, че е Джеф, защото с Фрости оправихме реактора, но обаче той тръгна надолу по реактора и надясно да има как наистина да не е бил шейпшифтера, да си е бил Джеф. Добре, да. Джеф беше. Искам да допълня сейфън Фрости. Аз бях в Navigations. Не беше там, видяхте на камерите, бе, човек. Той гледаше камерите. Значи, той гледаше камерите, има камера пред Navigations, той ще е видел, ако си бил там. Аз на класа... Не беше в Navigation. Не беше в Navigations, а беше в админ. Никой не е минал през Navigations. Които имам. Не си правил двата таска, Джеф. Хванахме се на късно. Добре, колко време си стоял на камерите, обясни ми. Буквално 20 секунди преди да викнеш тялото. Бях там. Те видях как просто кътна снайпер, човек. 20 секунди. Тоест няма как да си сигурен, искам да те питам едно нещо, само нещо искам да те питам. Добре, питай ме. Защо го уби? Защо е избегал от реактора? Добре, брат. Ма ти е избегал от твото, ти е избегал от реактора, бе, брат. Аз съм Йети и съм много красив. Може да съм си тръгнал да се правя аз. Браво, бе! Браво, бе! Айде, мютвайте се. О, сега ви убивам. Така. Окей, фекваме ключовете, фекваме ги, добре. Идваме тука. Винаги съм крилмет, между другото. Аз съм добра душа. Аз не бих убил човек. Добре. Жълт. Стакил. Така, добре. Феквам таблета. В принцип, единственият импостър, който ползва тактиката с затваряне на врати е Джеф, така че аз мисля, че е той. За втори път, пореден път. Но не се знае, може и да не е той. Само ще го имам на предвид, защото... Кой знае, може и да е той. Така... Няма нищо. Компс. Радиото оправим. Това е най-трудното нещо някога. Окей, оправих го. Сега идваме на... тази стая, която няма име. Качинг? Не. Добре. Така... Кроки, някъде и Джеф. Добре. Да го имам на предвид. Минус 31 градуса по Целзий. Една температура, на която може да се живее. Снайпер, ще му убиваш или няма да убиваш? Добре. Така. Къде беше намерено тялото? Тялото е в лаборатория. Лабораторията е точно пред коридора, който води към спеса именно рум. Аз последно в лаборатория видях снайпер. Аз последно в лаборатория. Аз последно в лаборатория видях Алекс и някак... Бяхте всички.
Чакайте сега. Искам аз Къде да бяхте всички? Чакайте. Искам аз да кажа. Мисля, че някак може да говорим и двамата, че... Така, нали, Алекс и нямах със сейф, защото и двамата се запътваха към спесаймен рума. Тоест единия може да убие другия, и другия може да убие единия. Така че аз... Даже ние се чаках, аз го чаках някак да си направи таска там, защото имах в офис след това до офис на листата, така че го чаках. Той не ме уби, така че не е Да. Отива да си правя таски, видях просто, че има мъртво тяло и го репортнах. Ама той е снайпер, какво имаш да кажеш? И... Някой не е ходил в От лабораторията, нали знаете, сега има един таз, де трябва да чака след една минута. Пуснах си го и после отидох надолу към Special Man Room. Както го казах. Буквално аз съм. Кога па си отишъл на там? Малко звучиш несигурен. Според мен... Защото аз там имах два таска и не те видях да слизаш веднага след като си го пуснал, защото то... Да, защото отне малко време, докато се такова. Да, ти си го чакал тази една минута, вместо да правиш други таскове. Да. И после отидох на някъде, към 30 секунда после да ходя на някъде. В смисъл, всеки крилмет знае, че да седиш на едно място една минута, това не ти печели играта. Някъде, да. Но аз скипвам, не знам за вас. Да кажа ли аз къде бях? Нали, обикновено бях в WhatsApp Communications и правих това. Мисля, че обяс, че не е някак. Брат Алекс и някак са сейф от това ви казвам. И аз така казвам, че те са сейф. Добре. Всички мене, айде, GG. Не без двама. Айде. 4-7. Айде, падай в лавата, мръсник. Абе. И сам ще се Един час седел на едно място да си прави. Да, печеля, защото аз съм снимащи.